Здравейте! На това видео ще видите как вашият профил може да бъде попълнен на 100%. След регистрация влезте във вашия акаунт, меню Профил. Тук може да смените вашите снимки, да качите профилна снимка и снимка на корицата. Вече имате 41%. Може детайлно да попълните информация за вашата компания и ваша лична информация, да качите лого и вече имате 71%. Подготвили сме и 3 допълнителни въпроса, които ви дават 88%. Също може да качите от галерия до 6 снимки, може да качите сертификати и накрая линкове към социални мрежи. Ето как вашия профил достигна 100%. Готови сте клиентите да изберат именно вас и да разбиете конкуренцията. Connecto.bg